И здравейте хора, аз съм ФРБГ и това е Minecraft Emerald. Yes, baby. Оф, чакай да поправя. Тук нещо чак да правя. И с тебе е кой? С мен е Хайде Дядо Хлорката. Коледа. Аз съм Дядо Дедо Коледа. Коледа. Аз съм Дедо Коледа, бе. Ти не си Дедо Коледа. Не става за С Дедо. моя скин аз съм Дядо Коледа. Я ти го видя. Не мога ти го видя скина. Дедо Колецки. Окей. Чакай, имаме ли Тук енчант? надолу, какво е това, бе? Аз съм го забравил. Тук продължавах. Имахме ли енчант? Не. Не, няма. Защо? Тук имаме хора извън камера, се пръснахме, напреднахме много, за което много извинявам. Трябваше по-малко да напредваме, но прекалихме. Да, имаме емералди в количество. Имаме емералди. Жестоко. Какво Доста. ще правим? Елхата ли? Майче да, то дълго не ни остава. Откъде ще вземем овце, от какво ще правим, един бог знае. Фак. Това не... Твой герой е много досаден човек. Кой бе? Героят ти не му остава на мира. Зеления ли? Да! Якер. Аз сам съм си го правил. Значи маях. Добре, вече мога да се включа. Окей, Аз знам да я взема. Я вижда ли имаме някаква вълна в често? не знам. Падеш ли листчето с останал? Не знам. Мъгнал се. Падеш ли листчето с координатите на пещерата? Къде да знам? Не, аз имам път към него. Значи не. Никой е прочен на него. Мисля, че беше на 600-ния блок е нататък. Не на минус, ми е така, че беше нататък. Ето тук беше някъде. Аз бях мрадал много. Къде беше онези спаунера? Помниш ли? Аз не. Имам скриншоти с координати. Отиди и виж. Трябва да излеза. Те излезе. Така, след малката пауза, аз отивам за гората, ще експлорвам. Тук ще е на 3x. Ще експлорвам за тъпи овце, за да можем да вземем вълната. Вълна. И ти няма как да стане. Тук има цветя, човек, взимай. Не ги убивай, само ги стрижи. Аз нямам стежалка. Имам, браво. Съм добър и хубав всеки човек. Ще има време, докато намерим. Но то не е толкова голямо. Имам зимни бутушки от Дедо ми Коледа. От мен? Кожени са, виж. Ама са много използвани. Почва да се измени. Аз съм по-големи. Ти си фалшивият Дядо Коледа. Аз ще продължа поредицата, но само че няма да е коледно. Или ще е коледно. Пак ще сме тук, ама. Да, няма да е коледно, но просто ме раче. Аз на Коледа не мисля да снимам. Още един епизод ще снимам. И мисля да играя доста, докато поне нямам някакви диамантини неща. И след като имам някакви диамантини, ще направя Nether Shield и ще взема лампи оттам. И ще окреса коледната елха, ако съм качил епизод за нея, не знам. Повече не помня. Нямам, че не снимам чисто, но просто някакво да прави ми се игра толкова на този, колкото на Емералда. Е някакво по-скучно. Мислих да правя къща. Ще има още поне 2 епизода. На тази. Стига спира, бе. Какво спираш като Недялчо? Недялчо Богненов. Така се казваше това. Дето дълга. Бре, тук не може да се излезе, бе, човек. Ми не влез. Как? Така. Ако имах елитра, че съм ги прелетял по на толста. Вече аз си умрял. На другото поселяние ще има.
долу в описанието, ако искате да го видите дето с... Като кажеш всеки път долу в описанието, никога го няма в описанието. Защото повече това му мази. Не го казвай тогава. Но ще има хаштаг за него. Добре, кога аз мисля включа на паза. Аз вече съм при океана, докато го намеря това. Айде бе, това нещо. Това нещо. След дълго експлорване и ужасно експлорване, намери гората. Ето в първата две овце намери. Тя под селото гората. До толкова се търси. Верно, аз съм такова от друга посока. Елате. Знаеш как ви обичам да излизам? Болно. Любимото ми. Чакай да ям, че съм на пънчето. Правата е много малко. Ти намери ли къде е това спалня? Да. Фармиш ли? Чакай, нали първо да направя фермата? Тъпли кучета. Не, шоколада се не се тъпи, не се тъпи. Не се тъпи, ама се тъпи. Не точно. Имаш ли вода? За какво ти е? Аз съм на 3000 метра от тебе. Аз съм на минус 863. Това е са... Това ще там, бе. Търса овци. Това са 3000 блока. Не, 3000. Ако гърми пиратки. Слабо. Да, триъгълниците са по-силни. Направо ухо. Няма никакви овце, бе. Тъпи овце. Включвам паза. Добре, хора, добре, изрудските звуци идват. 2020 изрудски звуци. Аз мисля да ги чакам да поедат малко. Да им порасне козинката. Чухте ли, бе? Ще обръсне главата, ако не ми такова. Аре, бе, дай яш ти, бе. Яш, бе. Аре, яш. Яш това на земята. Чухте ли? Е така. Така. Сега само ти остана да пускаш. Харин Кевара напусна играта. По-хубаво се махни. Чули? Изписа ми. Дай да направим. Този интернет ще ме убие, аз така. Ето пак са такова. Трябваше Ай, стига удръж тъпите овце, бе! Трябваше да е зимата, тук си е направил като пролет, лято. Пече слънце, жега навън. Да, бе, наистина. Да, си Коледа. Нали много Това е да трета поредна Коледа без сняг. А колко ще ни трябва? Колко вълна ще ни трябва? И само едно дърво, бе. Поне 30-40. Или повече. Да, ще ги чакам да едат, ама ще ги убия накрая, като не ми дадат нещо. Айде бе, яш. До 3, ако не си взял нещо тук от земята, те убивам, чули, бе? Да изяде някоя лайно. 1, 2, 3. Айде, грозна овца така, айде яш. От земята. Айде! Ти само една ли кемпиш? Дай малко обиля, бе. Не ми дам нищо. Какво да й дам? Аз нямам нищо и аз. Любя. Ден стат. И това нещо. Любя ще тръгна нови. Защото ми трябва и храна. Защото без храница живее хора. 2-3 паржолки и вече си окей. Екстра. Хубав си. Екстра. Тежките паржолки. Стек. Ти? Умри. Умря от кирка. Тук е пълно свински пържолки. Трябват ни месовостта. Но тия нашите зайци, като ни нямат толкова месо и моркови ни трябва да ни предпочитам зеленчуци, отколкото зеленчуци и там плодове, отколкото някакви месаци, па да се занимаваш да ги диш. Абе,
Да ги печеш. Да. А пък ти направо си ги хапаш сурови понякога. Само картофа дето. Но и той му се да стане. Да, ма не е толкова. Не наяжда толкова. Не наяжда хубаво. И тия ще ги изчакам. Аз имам вече 25 вълна. Ще ги изчакам да ядат, да пускат. Аре бе, гледай, главата им е квадратна. Даже плоска така. Овце, мале. Не можеш ли да те тръгваме? Ще ви са. Ще да е някакво забавно. Да бе, по-едно вълна ми да. Много бързо пораствате, браво, вие сте шампиони, ма па ще ви убия. Майтапса, вие сте добри и грозни овце. Чакай, аз опитвам да ям вълна, няма нищо. Я ще вълна, ако трябва. Едната порасна. Умри, бе. Добре, се включам паза, докато да си свърши цялата работа. Така, хора, след като направихме вълната, имам детно количество пържоли и отварики. Копирвач. Ще си го сложа в моят шест. Ще си го сложа тук. Що има толкова айрон, бе? Тази дръглева вещица ми даде пълни букуци. Буклук. Какъв буклук? Вид буклук. 20 000 пържоли. Има ли някакви чест? Има ли пържоли? Направо ще една печка. Няма. Ма ще си вземам въглищата, много служи по тази печка. Има 5 злата. То за мен. Кърнда. То има и айрон, къв ти е погледал. Добре, имам нетно количество Сега вълна. се повтарям моята фраза. Трябва ни нетно количество цвя. Идвай. Готов съм с фермата. Готов съм с сферата и супер як. Че... Де сте, бе, свиния? О, не. Ой, ти път къде се взех? И забравих, че са малко, че са по-малки от останалите. Да, че се взех. Издани се. Не съм. Аз сега ще го правя. Това, че са малки, прави много трудно да се направи някаква ферма с тях. Те ти дадат повече сърцето си, отколкото паешка. Мисля, че имам идея. Я направи едно килимче. Да, бе, аз толкова време съм с такова да го намирам това сега и килимче искаш. Тук не, че няма пайжена по това. Но преми искаш и такова няма стане, бе. Напри си килимче. Ще направя. Добре, те си стокове. Опа. Малка бъгна. Виж как ми бъгна. Човек, някой беше легнал на земята и беше потонал вътре в камък. Няма интернет. Защо си щупила айрана, бе, го няма? Къде, бе?
Чакай. По-тъпо това не мога да направиш, да ми се спанеш под главата. Това защо ще чупено, бе? Не го изложи. Къде да знам? Фу. Защо, бе? Къде да се свия, бе? Кога ще? Така ста. Да. Но те като лагва, че май дават повече от скелетите. Доста повече. Я дай още един път да ударя някой пак, че искам да си го налева. Добре. О, дават се повече. Често има пажи. Нетно количество. Нали? Не. О, айрон на дразни. Ще му махне, ще го хвърля по-едно. Не. Ще направя 5 вълна. Имам 40 вълна. Ще ми стигнат ли? Та не знам. О, ще ми стигнат. Защото аз съм само с 20-30 вълна и ми е стигнал. Обиколя всичкото, даже ми е хартисвало на коледното саване. Къде ще вземем цветя ми е въпрос. И цветя, знам как не съм. Да, ама те ще ти дадат само жълти. Ще ми дадат само жълти. Каквито цвета такова ще са, ако се направят такива ще дадат. Няма примерно ти лазят от червения ти дава и оранжеви. Чакай си се. Умрете. Аре бе, деба малко. Дай така е по-добре. А тази дупката не. Лагва. Не, друго лагва. И хора, аз мисля да приключим така и в следващия епизод да направим Елханио. Често има още пазен за една вълна. Добре, хора, и тук ще приключвам и до нови срещи. Абонирайте се, лекнете клипа и чао, чао!